Да, но студиото направи... Смърт, окей. На вас ви е заредило вече. Ванка, това ли си? Още не ми е заредило. Окей, айде. Още не ми е заредило на мен. Дай от тук дирекшн напред. Идва нещо. А? Има нещо отпред. Тук нещо има. Зад тебе ще да, някъде отгоре може би. Аз в играта ли съм, бе, хора? Не. Ще аз взема смарт. Мога ми вземеш моето оръжие, има амуниции в него и граната. Его е! Давай тръгвам. Не може ли? Некъде отдолу се движат много. Давай тръгвам. Добре, що не ми зарежда? Бах ти букулка. Как успя да скочи, бе? Що не ми зарежда, бе, момчета, бе? Едва ти бъде. Влезнах. Това педерастия, бе. Къде сте? Какъв това? Пак ли това, бе? Значи, събираме се и то масив хейт, ама не ме интересува, ако има пришелци, хищници или каквото и да е било. Нищо добре с Shadow се придвижи. Ти ли си в центъра? Кой е в центъра? Аз съм тук при тебе, Ванка. Добре. Давай, качваме се. Его е това букук. Кой е при смартгъна ли си? Абе да те бъй тъпия хищник, бе. Да. Кой си? Да. Щом веднага някой почва да стреля, значи он е букук. Майка ти. Абе не го виждам, бе. Къде си ти, не те виждам? Майка му зад нея. Не виждам никой. Малко много ни дойдох. Ти ли си рампата? Даш, къде си? На рампата сме. Его е. Копалето! Не ме стели, бе! Сори. Да, аз тъмън като се лекувах и ми скочи този тъп пришелец от някъде и стана гмот. Да не фърля копия то букук. Его е, два пришелеца. Отзад! Чакай, ще мина от аз. Къде сте, хора? Его е. Кръстос нога, няма как. Долу още един за тебе. Ах, мамка моя, не успях.
Двама успях да убия, но повече. И ме фана хищник. Извинявай. Ти не видя ли, че мен какво ме уби? Неко. Хищник. Ема не бе, аз с шадост. Айде, движим се заедно. Давай. То Меркюри, какво? Още седи. Двамата излизаме от горелката. Нещо са направили, някакъв пак са пуснали за горелката, човек. Преди много повече убивах с нея. Горе при тебе мисля, че имаше нещо. Не ме цели, бе. Сори. Чай, че стреляше нагоре и си помислих, че стреляше шадо. Целя по твоето. Его е буклук. С пътлака стават чудеса. Его е, хищник! Толкова умнах 5 пъти. Зад нас! Да, и аз не знам как става, бе. Пътлака ли го гръмна, бе? Yes. Yes. Стой, ако си киде. Аз съм. То сте мини, братле, съм отбал майката. Ти ли си до това? Добре. Толкова беше минирал. Бах ти оптимист. Опа, извиняй. Ти лут ли си? И аз какво? Ми умираш. Все още не. Пусна ли си лазера? Да, бе. Ти ли си на рампата? На рампата свой ли чуш? Зад шкафовете е там. Тук има отдолу под това. Под това. Добре. Ето го. И тъпото беше, че се опитах с приклад да го убия. Зад теб. Добре. 1 minute remaining. Някой ме бие! Колко паднах на много класацията е. Горе ли? Къде? Има тук хищник. Да бе, окей, братле. С тези тъпи простоти горе, като ми седни на едни тръби и си стреля с плазмичка.
Раш? Раш? А?